19 януари през нощта в 10:30 вече бях в изтребителната авиация. Летях на летище Габровница. И свършвахме прехвати на тавана. На 16 000 метра височина. На пълен форсаж с много голяма скорост. След излизане от атака, отнех ръчката на двигателя и на височина около 13 000 метра двигателя спря. На 9000 метра извърших първия запуск. Запусна и самолета продължи да лети. Секунди по-късно, изключвайки предпазителя, двигателя пак спря. Докладвах, че двигателя отново е спрял. Планирах до 6000 метра. На 6000 метра направих втори запуск. Това е между 10:30 и 11 часа през нощта. Аз бях с скафандър, с хермошлем на главата. На 6000 метра отворих забрадника, за да дишам въздух, защото усетих, че от напрежение не ми стига въздуха. На 6000 метра извърших втория запуск. Двигателът запусна и при дърпане на ръчката отново спря. И продължи да снижава самолета, да пада. Третия запуск го извърших на 2000 метра. Отново запуснах и отново. И видях, че край, всичко свършва. Просто машината падаше вече, не можех да я издържа. Докладвах на ръководител на полета и той каза: приготви се за катапултиране. А това ставаше някъде в границата между Ловеч и Троян на Балкана през нощта. На 2000 метра обаче, когато запуснах, самолета пое. И той каза: нищо няма да пипаш. И аз така, както запусна самолета, тръгнах към летището. И може би повече от 100-150 км към летището, като удавник за сламка се държа да се добера с самолета до летището. И вече в района на летището, когато видях осветената полоса и маяка, викам: край, оцеляхме. Значи за нещастие на мотора, самолета пак спря двигателя. И тръгна надолу. Аз включих ръчката за запуск и се приготвих едновременно с това за катапултиране. Това е само началото на историята, която един човек, който 26 години лети на изтребители, никога няма да забрави. Тук излиташ едно животно, огромно под ръцете, ти го държиш. Това е звяр, който си го фанал си го за гривата отстрани и го държиш. И този звяр сега се къмази, го изтърва направи белята. И ти го държиш. И това е страшно чувство да знаеш, че това чудовище, това е чудовище, това са 16 000 коня. Представиш 16 000 коня. Не 16 000 човека, а коня. На едно место за закачение. Това е необяснимо. Това не влиза в човешкото, значи, като решеш да си го представиш, не можеш да си представиш 16 000 коня. Изведнъж тези 16 000 коня ти ги пускаш и онова животно поема въздух и тръгва и ти го държиш. И през цялото време като кротко, не тук и ти го управляваш. Го галиш, гадаличкаш го така. Като мацка погребена отгоре. Так, леко прекарваш. Това не мога да ти го обясня. Старият вълк, който е изучил на занаята поне стотина пилоти, казват, че инструкторът трябва да надушва всичко около ученика си. Личните проблеми трябва да се елиминират, но ако личните проблеми са много тежки, значи, това е работата на по-опитните, на по-старите, да преценят дали младите момчета има някакъв проблем, или защото стария, ако има проблем, той няма да се качи в самолета. Ако има тежък личен проблем, няма да се качи. Докато младите момчета не могат да преценят. На мене ми се е случило.
с авиолекара, спирал съм летци от полети, заедно с авиолекара. Отивам при него, знам, че има проблем. Отивам и казвам, виж там, примерно, Иван. Я му измисли една температура да не се качи днес. Той каза, аз нямам температура. Доктора каза, че ти е зачервено гърлото. Това разказва човекът, който истински обича машините, на които е летял. Два от самолетите МиГ-21 и МиГ-23 ще останат за него голямата му любов. Разбираме колко е обичал машините, като разказва как пилотът трябва да се научи да познава самолета си и го оглежда с радостта на малко дете. След повече от 10 000 часа полети и какви ли не ситуации, той се опитва да научи пилотите да не бъдат безразсъдни. Всеки ден непрекъснато повтарях. Видиш ли, че става нещо? Ръчките е навънка. Машината не струва колкото човешкия живот. Няма стойност. 10 самолета да сложиш тук, палиш ги и се заминаваш. Един човешки живот е по-скъпи от 10 самолета. И винаги съм му казвал, слава Богу, никой от моите момчета нито загина, нито катастрофира, нито се катапултира. Значи съм бил добър учител. Старият аз допълва, че ако летецът пропусне нещо, то си е за негова сметка. Полковникът още помни всяка подробност по самолетите, на които е летял. Дори след 10 години на земята, той мечтае да обясни на някого кога самолетът е готов за излитане. А разказът му е заразителен. А тук се върти крилото. Това е местото, където се крилото. Сега е почти в положение за излитане. 16 ъгъл, 16 градуса. Почти в положение за излитане. Ето още малко му трябва. Ножа не е отворено напълно крилото. Тръгваме за следващата задача. И това е. Пропускал ли си някога този ритуал? Не, никога. А ние в началото започнахме с една история. Значи ако първите 2-3 пъти с включване на АЗС-а, ключа за запалване във въздуха, запуск във въздуха, самолета тръгваше веднага двигателя. Сега времето ми се стори отчаиващо бавно. Имам чувството, че секундите станаха минути, часове. Няма, просто тъмница. Той не работи вътре, всичко осветление, всичко гасни, генератори не работят вътре. Страшна тъмнина. И виждам как идва земята. Села имаше пред мен и виждам как идва. И в един момент, когато бях решил на височина 500 метра да скачам, да не чакам повече. И в момента вече, когато започнах с пръсти да напипвам ръчката за катапултиране, първо усетих някакси в кабината стана светло, сякаш някаква заря, някаква светлина отвънка нещо, идва нещо много лъчезарно нещо. А то явно като почва да извежда двигателя, почват да работят генераторите и почват да подават токи. Вътре осветлението се възстановява. Погледнах към оборотите на двигателя и гледам как извеждат бавно оборотите и дадах ръчката. С даване на ръчката и двигателя пое. И аз само това казах. Запусна! И... Малко да почекай. Владо, тия моменти не са лесни никога, нали? 1000 пъти съм го сънувал. Това е било изключително напрежение. После как беше? Много Като страшно. слезе на земята и излезе от самолета, какво стана после? Как се чувстваш? Пуснах колесника и се приземих. А в това време долу летището е като кошер. Всички те чакат. И какво усещането, като слезеш и видиш хора? Спри, ще ти кажа, спри малко. Моля се. Малко да си поема въздуха.